Обаче, Юрката не знае, че той е направил филм не само за татко, а и за много татковци тук. Защото когато има кадри от на всеки километър, Ирина си мисли за нейния татко, Георги Черкел. Когато има откази от суматоха, смъртта на Тарелки, Милена и Невена си мислят за техния татко, който е Методи Антонов, който е толкова важен човек в живота на баща. Когато има откази от всички и никой, Хермина Зарян си мисли за нейния татко, Гока Зарян. Защото когато има откази от суматоха и на сцената е Константин Коцев, Шошо, който е тук, си мисли за неговия татко Константин Коцев. Защото това е филм за нашите татковци и за времето на нашите герои. Канушева, за нейния татко си мисли. Александро Креси Петя, за нейния татко си мисли. И сега, когато политически говорим все за това ужасно време, ние, мили приятели, сме много щастливи, защото имахме нашите татковци. Благодаря ви, че днес сте с нас. Благодаря ви! Благодаря на Павел Койчев, че е тук, защото ти си всички тези хора, които изброих. Ти си прелест, Павка, обичам те. Благодарим на всички, че сте тук. Разбира се, на президента Росен Плевнелиев. И те, благодаря. Сега моите приятели Иван Тодоров и Петя са ни донесли винце. Излизаме да си пием винце и да си говорим помежду си. Искам всички вие помежду си да се познавате, защото нас ни събира това, че обичаме моя татко. Тук е кмета на село Трънчевица. Човек, Малин Кръстев, който е играл този лъч, той е играл кучето в вариантите на този спектакъл. Но има един друг голям артист, Любо Неков, който чакам да изиграе Лазар.